Здравейте, аз съм Галя Дензел. Днес в Движи се добре ще поработим малко върху позиционирането на гръдния кош спрямо таза. Както говорихме в лекцията, позицията на гръдния кош спрямо таза е от изключителна важност за това корема ви и коремните ви мускули да бъдат разположени по начин, по който имат най-добрия шанс за оптимално натоварване и функциониране. Днес ще релаксираме един от дълбоките коремни мускули, който се нарича псоас, заедно с мускулите на кръста. Това са тези мускули, които обикновено се натоварват от прекомерно изпъчване или пък се натоварват много при хора, които имат навика да държат гръдния си кош малко високо и кръста извит. За целта ви е нужна една дебела възглавница, може би някъде около 20 см дебела и по-твърдичка, както и една по-малка възглавница, която ще сложите под главата си. За да се позиционирате правилно, сложете по-дебелата възглавница точно под плешките си. Там, където е хоризонтално през рамката на сутиена. Отпуснете се върху нея, а другата възглавничка ще сложите под главата, така че да е точно на тила. Може да изпънете крака или ако имате твърде много напрежение в кръста и по принцип ви е дискомфортно, може да държите краката свити. Както е удобно за вас, аз лично моите ще ги изпъна. В тази позиция има разстояние между гръбначния ви стълб и земята. Даже може да пуснете ръка между гръбначния стълб и земята и да усетите, може да напипате с пръсти гръбнака и да усетите дали по-скоро е прав и отпуснат или е напрегнат толкова, че като една тъга се вдига към тавана. Отпуснете се, сложете ръце върху ребрата и поемайки въздух и издишвайки, визуализирайте как ребрата се отпускат надолу и как кръста ви, долната част на гръбначния стълб, между сакрума, между таза и плешките, се отпуска като един хамак между две дървета завързан. Представете си как от една твърда пръчка получавате една хубава огъната, отпусната дъга. Това се случва не защото вие сте напрегнали корема надолу и сте стегнали само, че правите коремна преса, а се случва защото сте позволили на гръдния кош да се отпусне надолу. Получава се едно естествено отпускане на кръста към земята. Може да сложите ръце в страни от тялото, с дланите нагоре. Това ще позволи и на гърдите да се отпуснат и да се отворят, особено тези от нас, които работят много на компютър или пък които кърмят с часове дневно. Тази зона около гърдите може да е доста натоварена. Забележете сега дали може да отпуснете и брадичката. Много често се опитваме да отпуснем гръдния кош и кръста, а брадичката стърчи високо нагоре. Отпуснете и брадичката надолу. Поемайте въздух през носа и издишвайте през носа. Оставяйки гръдния кош, хубаво да се отпусне надолу. Аз ще ви покажа само, за да обясня още веднъж. В момента, в който легнете, обикновено сме ето в тази позиция, в която ребрата са по-штръкнани нагоре, гръдния кош е извит. Ако легнете обаче и се отпуснете върху възглавницата, всичко това обръща своята посока и всъщност ребрата могат да слязат надолу, гръдния кош се отпуска и можем кръста да го отпуснем и тези мускули, в случая псоас, които са свързани между ломбалните прешлени на кръста и вътрешната част на бедрата и ни дърпат напред, можем да ги отпуснем и да им позволим да се удължат и отново да могат да провеждат електрически импулси правилно, да могат да поддържат кръста ни оптимално, да могат да участват при ходене, така че да не са твърде спазмирали и натоварени. Опитайте тази псоас релаксация ежедневно, минимум за 5 минути
и ни пишете как се чувствате. От мен за днес довиждане, движете се добре, чувствайте се добре и до скоро!